добар ден. Како сте ми, да сте ми живи, здрави, добро ве нашле. Така. Добро ве нашле, здраво живо. Добре да сте ми живи, здраво живо. Добре сте, добро ве нашле, да сте ми живи, здрави. Здравейте. Терка ми. Митко се викам, Митко. Читалището се събирахме, са втори път е това. И ние сме от Дивдядово я. Хубаво. Ето е дъщерята на най-големия мой приятел. Виолета се казва, той има Здраво живо, да сте живи, здрави. от две сестри, деца и вистински македонец. Чист македонец. Наш сват. Става македонец. Това е мой гост. Ама ще ми издариш паспорт. Ще още паспорт искам да ми издариш. Това е, елата да запознаш сега. Стани, Ако, да сте живи, здрави. Ядете си. Колко години си? долу. Јас сум 63-та роден, значи колку имам? Много малко. Уште немам нищо не 60. кажу, Ясно, много малко. Коя си, коя година? 63-та. И мъжа е бил в Америка и тя чакала да се завърне в Америка. Не дошла в България. И идва в България, понеже войната тогава. Да, Първа светска война. Така. Тогава много мигранти имало. И са дошли и са установили в Плевенско, само че беглеш там едно до Долна Митрополия, само че Долна Митрополия от Плевен на запад, а пък ние сме от Плевен на юг. С още две други македонски семейства. Дядо Найден и дядо Колю. И така, установени го жемват. Прилеп има много од егејски одел на Македонија. Много ги има. Кој за време граѓанската војна во Грција. Во Сламијето кога ќе почне? Војвода. И тука останати во Прилеп. Во цела Македонија. Не се... За тебе, моме, шал ме патя, за тебе. Вино да пија. Тука е. Мечтата на илиндеци ще се сбъдне. Благодаря, още един път благодаря на всички, които се озовахте на поканата. И още един път да благодарим на главният и единствен спонсор на много бедни деца, и то не само от неговото училище. Човек с голяма сърце. Македонија други ќе роди, ќе ослободи. Ајде сега да видиме. Бај Стојане, ти многу сакаш вицеви да раскажеш шеги. Ајде раскажи како беше. Што дето беше спонсор од ВМРО-то, кажува дека ако избанеш и скъпиш един македонски, излезнал мръсна вода и чист бугарин. Това го бил... Да, мръсна вода и чист бугарин. Това го бил казал Божидар Димитров. Тъй ли? Божидар може да го казал. А ние шо викаме? Един бугарин, ако изкъпиш, ке излезе мръсна вода и чист татарин. Па тоа е тоа. Бугарин татарин. Благо, јас сам Васил. Дедо Васил. Дедо Васил се викаше дедо ми се викаше. Аз съм дедо Стоян. Живи и здрави да сте. Да стисна един. Сите и ние. Живи македонски ръце. Да сте живи и здрави вие.
Там е десна ръка. Добро, чекай. Држат камерата, кој ќе ја држи? Еми ти га Спонзора да го викнеме со Вицо. седни, дека Седнете. Седам, сега ќе му дам стол. Ние не сме грци, Аплауз, бугари и срби, че да сме на Александро, царот македонски. Едно име имаме, еден живот живееме, Македонија цела да е, секој да ја знае. Може да сложиш докато приказваме за други работи, така ще стине. Това, което е. И това е едно ягненце малечко. Сложи тук да го нарежеш. Ще го нарежа. говорил за много дърцели. Да. Е, това е моят брат. Ама и това е опасен. От македонца. Кой набор си? Ако не е така. 37-ми, Ай, Ти 38 ли беше? 84 станах. аз съм 38. Малечко една година. Младежу, ја ти реков дека си младеж, он не веруе. Значи съм батко тук на един човек поне. Да, бај. Да му викаш батко. И имам 2 пъти по 4 Може и Аго да му вика. Аго. Чуй, и 2 пъти по 4 години обзва заради Македония. Е това. Митко, во Западна Македонија викаат, кај си бе мајкин? Мајкин. Що майки ни викат? Како на машко мајкин, а на женско мајкина. Да. Тай ли? Да, во Западна Македонија, во Маврово натам. А в моето родно село, жените, може да е баба, на мъжо си може да е по-дядо от мен и от него, вика момчето ми. Не вика мъжо ми, дядото, друго викат дядото. Аха. А нашите викат момчето ми. Момчето ми, да, виж, тоа е членувано. А кај нас во прилет мажот ни викаат. Много, Прилив много чекате вие, бе, Ивана. Што чекаме? Не ме така чекате. много интересен Че, но викате кен, викате че. говор имате вие Нали там. така е? Бевте вие? По кавадарци много чакат. Аз ли? Да. Аз съм И кавадарите от Покровник Благоевградско. Аха. Ама тук съм от дете. 14 годишно момченце. Ама сега тъй, той ми донесе едни дискове с песни, нашински песни. И там от песните, те едни са по-българени, ама има едни запазени. Асли македонски. И оттам слушам думи, като малко дете съм ги слушал. И като говори песни, на дето нищо. по-възрастните са пяли. И Донесе една студена значи пилица. направо Айде се бе, една студена, една разтопявам попка. се, като ги слушам, какъв говор имат, какви думички, какви... Такава дума, че много интересни и ясни. Непозната за нас тук, обаче като я чуеш, говори много. Много говори дума, самата дума. От думата Голямо се съдържание има. разяснява всичко. И така съм Ма ти снимаш. възхитен и от дома ги прехвърлихме на флашка. Всеки ден ги слушам, всеки ден нямам насита. Нямам така да се наситя да ги слушам. Много. Земам, не е проблем. И така имам да си говорим много, ама не знам за какво да говорим, какво можем да говорим. От малък съм дошъл тук, 8 деца сме. И като сега чувам. Баща ми като вика, я ке си взема децата и жената и ке бегам от тук в война, ако стане, таман като ще да стане едно време война там. Камък върху камък няма вика да остане.
Понася си камен върху камен. Тоа од Библијата е стих. Да. Исус им вика за Јерусалим. 10 деца вика имам, едно на чужда къща не давам. И помня кod малечок, като никой има повече деца, по-малко от нас, ние имахме най-много деца. И други имаха много деца там, ама. И обаче сиромаши не могат да ги гледат. Дават едно на друга къща, да им слугува там за ратай. Докато порасне, пак сетне там какво става, и аз не знам. Познавах там 2 момчета, дето ходихме на училище, те не ходиха и на училище, не ги пращаха, работиха. Ама, като сега го чувам татко, като не дигна, та тук. Сто границата бяха затворили там. Беше пълно с войска. Беше с войска, окопи, учения правяха военните, готова беше войната. И татко се оплаши от тая работа. Остави къща и ниви, всичко остави и ни доведе тук. Посади ни тук, къде се казва. Посади ни и сетне се върша да си оправя сметките, да си продаде някоя нива, да там какво е правил, що е правил и до ден днешен не знам. Тъй се намерихме тук. Сега сте во Шумен, практично. Сега сме тук. А од каде сте се преселиле точно? От Покровник, Благоевградско. Благоевградско, да. Скроз таму. Допадеш, там допадеш. Аха. През нас се минава и западеш се отива сега, чувам спрели там магистрала, ще ли да правят допадеш и до границата ли, не знам, а спрели се. Сега там край нашите къщи минава сега магистралата, дето ние бяхме едно време. Това не е нарежено, нали? Аз викам, айде. А ти можеш да режеш, да режеш. Слушам по телевизиите, гледам, не виждам, ама тъй силуети виждам по това, ама слушам, най-много слушам. Много пропаганда, много Пропаганда нещо. има много сега. Страшна пропаганда. Боже. Васпо, аз мисля малко. Какво? Лубеница. Днеска ядохме лубеница. Ето с хората малко ще хапне. Да. Ще взема. Щастлив съм, че мога да седна на една маса с вас. Така. Много мечтаех, обаче се свърши май мечтата. Сина ми беше обещал да ме води на Охридското езеро. Не можа до сега и Питах, кой беше то твой приятел, ще почина не некъде. знам, вече няма да стане сигурно. Ако може ке даде Господ, не се знае. Така и аз вярвам на Там такива некъде от твоите години. Ама откъде е той? случайности и съдби. Митко Захов. Така, Захов. Димитър Благоев Захов. Не мога аз да видя. От Горно Спанчево. Зрението ми много намаля. Братовчет му го изправяме там в ръководството. Братовчет му. Ама ще го видя. Горно Спанчево, като минеш на завоя, какво трябва да правим и как трябва да го направим. Случайно вземам инструменти за машините мои во Габрово. И од та продавницата двајца, да речеме, дедовци, едни од татко на зето, други од татко на невестата. И сега, од каде си, јас сум рече македонец, од кај си, од Гоце Делчев. Добро, ама беа двата тука заедно. Како реков, доброволно си дошол тука? Доброволно рече. Излегов ненадвор, земав јас онај овде, како го вика, футер, ние го викаме за за машините, за струговите.
Во багажникот. На друго место имаме одено од Русе према Силистра. Се вика местото Сливо поле, ако си го слушнал. Има, да. Таму има доста помаци од терано Бајтош, на Дунав. Сливо поле. Значи, не се баш доброволно појдени помаци таму. Не се доброволно. Тука има цели Помаците села. не са доброволно. Цели села има. Възродителният процес беше. И аз в затвора, като бех, имаше помаци от Гоцеделчевите села. Имаше един Ибрям, 15 години беше осъден. След това Хаджи Руш. В една килия бехме с него. И той след това вече Доган ме кани лично, мене. Защото аз бех първият председател на Умойлинде. В София му бехме на гости с секретара на нашата на Умойлинде, Йордан Дерватов. И той вика: Стояне, елате тук, 5 души от вашето председателство. И ти като председател, и аз като председател, и ние, изключим договор и ходим заедно навсекъде, вика. А те Конституционният съд още не ги беше регистрирали. Маски не регистрират, вика, да знаеш. И един път аз това го долагах на координационен съвет следващата неделя. Йордан Костадинов, тия са на държавна сигурност, не знам те какво, не дозволя. Втори път бех с Иван Биков от София, живее инче от Самойлово. Пап при Доган. Вика, не разбра, че трябва да дойде тук. Аз пак докладвам, пак не иска и 30 години загубиеме Омо и Линден да се шматкаме насама, а те уидея, гледаш, що правят. При нас за различни червени ли не може да и поминат. Не може да се преговаря за езика, за националността. И тия дзинкат тук, няма да и пуснем, викат, няма да одат. А усещат, че Европа ги притиска, Америка ги притиска да не спират, Македония да не спират и тия па продължават. Да. Аз като слушам Каракачанов, викам, като манипулирах, като лъже. Той виждам в неговата мисъл как се слага тухла върху неговия паметник, дето ще му издигна за тая работа. Паметник. Той така си мисли. За тая работа, дето сега там пречи на тая работа. Лично се познавам с него. И с Димитър Гоцев, първия председател, ще им беше. След това Стоян Бойджиев го наследи. Сите ги знаме с тия. Така Аз е. от думите му са на манипулациите, които прави. И сега с един въпрос така няма как да им го кажа. Няма как да. Сега казват, от Македония, дето зашли по време на възстанието и преди това, дошли са в България и казваме, че това са българи. А българите, дето са влезли в Македония да живеят по време на войните пак, са си останали българи. Как става тая работа? Само македонци се сменили. Да. Защото насилствено го накара да се... С нощи говориха много за Димитър Талев. С внука. Познах го. Здравей, Васка. Добре дошъл. Няма стол. Чак ще дам стол. Седам аз там. Има. Никто че стане. Беше направил много впечатление. И още За Димитър Талев почнавте, за Димитър Талев. внука му. Интервю с внука му говорят, той малко много несвързани неща говориш, ама въртят, да го накарат да каже, че са българи. Момчето, то малко не е како што треба. Не е добре малко така. Несвързано говори, обаче така, че
защо е ходил по затворите Димитър Талев, защо е ходил по лагерите, не знам ското изопаченията, които аз ги знам и съм чел книгите му. Много се люти той. Они го носеле во Пиринска Македонија да каже дека е бугарин. Ја таква верзија слушам и тој рекол не можам да кажам тоа, јас сум македонец. И го ставиле во затвор. Јас така сум слушал за Димитар Талев. Тој е потекло Прилепчанец. Ами това вашия бе Венко Марковски. Па и Венко го терале изметот да си го јаде. Тоа го кажуваше Анте Поповски. Неговия син. Некъде били компания, напили се. И сега, аз съм си македонец, аз си го фърлили. От терасата го фърлили. На Венко Марковски синов. Нищо, че Венко Марковски. Така, той зна защо стана българин. Защото той се втълпил, че трябва да бъде министър на културата на Македония. Обаче слага друг. Не, той трябва да се. И става българин, найде, против нас. А ние, когато беше той в немилост в Югославия, аз бях студент, студирах в София, искаме да събираме пари да му пратим, че е в немилост. А той бил против нас, па ние парите му пращаме. Аде? На Венко Марковски. Ми той правеше по телевизия дават, се интервюира от Македония, до тук ще се пишат българи. Интервюта взимат се и ето, Венко ги правите. Така... Тие се починати двајцата се, а? Нема ги, починали се. Кои двајцата? Димитър Талев и Венко Марковски. Димитър Талев, много да. Стар. Стар. А има во Прилеп. Мене ми професор ми беше француски јазик прва година, ми предаваше гимназија, најчевски Александар. Тој син му еден пијаница е, кој че со пијани лежи по реката негде, кај ќе најди тука лежи. Најголем бугарофил. Амам бе милам човек. А беше вработен во Завод за осигурителните друштва, едно државничо беа. Во осигурителна компанија го кладо, тука земаше и зема, да речеме, негде, па најмалце зема околу 600 евра пензија, 700 евра пензија зема. Таа е највисока од прилика пензија, меѓу највисоките во Македонија. Може има повисоки, не знам јас. А зема толку пари. И еден ден седиме, пијаме во една кафана, а еден негов другар од детинство, архитект, работи и држи 30 работници. Овој му велам 30 работници работа за него, проектира згради, проектира куќи, проектира водоводи и сите тие работи. Овој работи за државата. За тебе државата работеше, милам ти во осигурителна компанија. Ти беше паразит таму, немаше нешто што да сработиш, милам. Во осигурителна компанија, што може да сработи? Знам што може да сработи. И пиеше, имаше кафана средина во Прилеп, од дедо му, од дедо му кафана, че со пијани, да ми извините, че се измоча под маса. И тој зборува за Бугарија. Мислам, најголем бугарофил е во Прилеп, што го знам. Еден од нив. Ме турбичка няма. Ќе Ќе земеме таму. Ајде, треба се трга да се работи. Охо, фала ти Господе, па што не сретна. Да ти дава сила, љубов. Исус, ново срце, здраво срце. Ако ти чука вака срцево до крај, со љубов, да си ми жив и здрав. Се за Македонија. Јунак, е така.
Чекайте още малко. Чекай бе, дечко. Дали се изкапе да се преобратиш? Да станам бугарин. Не фаќа тоа. Колку пати се... Поседете, бе. Човеко не кажа колку пати треба да се капам за да станам. Колку е тоа? Еднаш не станува. Треба поиќе. 3 пъти се капал. То много като закапе може татарин да стане. Еднаш като се изкапе става бугарин, ама повече пати татарин става. Тихо. Ова ракија Стаја таму од страна. Пушти ја тука. Да сте живи и здрави. Ви благодариме за се, да сте ми живи и здрави. Супер беше. Ајде. Следниот пат да направиш повеќе за капење, ќе почнеме со капење од сабајле до вечер. Още една баня. Уште една бања, зашто интензитетот е важен. Ама много вода нема да тук да скапа водата. Па водата. Скапа водата. Тој тури една кофа одолу. Се ми ръцете. Ти да караш ние до край на града, ние потегнем. И знаеш ти кај се излегува? Ма надолу нема кај да сгрешиме, надолу. Бързо. А? Тук да се закне.